Тата идея в апартамента смисля ми много, ми е спокойно, много ми е добре и да ти кажа, те малко по малко нещо, като си правим. Ма ние тук дъхнахме и беше съвсем така, еш малко. Сбъркахме за някои неща, ама... Бързо ще да направиш, за да имаш удобство. Ние, примерно, за тази секция дахме една сурепър и не се слуша. Имаше толкова пари, и го тогава ми вика, няма да такова, ми го пусти, много поряка бях си харесал, че по-ефтина беше. Накрая той напутахме само, ще го махнем най-вероятно. И този диван една сурепър дадахме и той е много голям просто. Не трябва да диван. Ми по-малък диван. Няма се кръвни като този диван даже ще го дам на майки ми, пък те ще ни вземат по-малък. Защото все пак някога той, като стане да спи, и майка идва, се кърва ми даже смята май не